Стефанов, колега от турагенция закъсва, трябва му помощ на магистралата, прехвърлям ти го. Здравейте. Здравейте, обаждам се имам проблем с един закъсан автобус. Да, колежката ми предаде. Бихте ли ми казали къде точно се намирате и колко човека пътуват? Намираме се на магистрала Тракия, посока София, около Пазарджик. Имам 32 туристи, които са съзелени и гонят пода. В колко часа излита вашия полет? Точно след 3 часа от сега. Благодаря, до 2 минутки ви връщам обаждане. Благодаря, очаквам. До чуване. Здравейте! Ало, здравейте отново. Имаме свободен автобус, който е доста далеч, но сме намерили по-бързо решение. Транспорта може да бъде при вас до 40 минути. Сърдечно, веднага ще се обадя на шофьора да му кажа, с кого разговарям? Димитър Стефанов се казвам.